Центърът за общностно развитие в Нови пазар се създава по проект на Амалипе Велико Търново. Те са организаторите на първия по рода си празник. Днес Центъра за развитие на общността, който е създаден от Центъра Амалипе, се включва в отбелязването на майчиния език, Международен ден на майчиния език, заедно с местни деца, младежи и най-вече ученическия парламент. Целта е да покажем колко е интеркултурна и колко много етноси живеем в България. Макар че не сме българи, да покажем, че България е нашата страна. Празникът се проведе в фоайето на общината, където се очертаха контурите на България. В картите участниците сложиха своя индивидуален отпечатък. В него записаха своите послания в 3 думи. Място намериха обичта, уважението и разбирателството, написани на майчините езици на учениците от Основно училище Никола Вапцаров и професионалната гимназия по селско стопанство, турски, ромски и български език. И програма предложиха на вниманието на зрителите ромските деца, подготвена с педагога Диманка Митева. България е моята родина. И моята. И моята. България е нашата родина. Има ли значение какъв съм по народност? Българи, Рон. армеец, Еврей. Турчин. Аз съм част от един народ, който населява тази прекрасна страна. С нейните планини и равнини, реки и езера, с нейното море. Тя е толкова моя страна, колкото и твоя. Тя е просто нашата страна. На майчините езици разказват приказки, пеят песни. Песни на народите. Ще чуем Джелем Джелем, българска песен, турски песни. Целта на всичко това е да се покаже България в цялото етническо разнообразие, а учениците да владеят чужди езици. Родителите да поощряват това у своите деца.